Здравейте! И вас ли ще ви изпитват на Do It Does? Искате ли да ви кажа какво означава това? Всъщност, контролна на Do It Does означава, че учителят ще провери дали може да образувате въпросителни и отрицателни изречения в сегашно просто време. Това е. Ако можете да задавате въпроси и да правите отрицателни изречения в сегашно просто време, значи знаете абсолютно всичко за Do It Does, което се изисква от вас за контролната. А сега ще ви разкажа малко по-подробно. Може би това е за родителите по-скоро. Всъщност, когато учим ново граматично време в английски език, се изисква от учениците да се научат как да образуват положителни, отрицателни и въпросителни изречения. Тоест, учим сегашно просто време, кога се използва и как се образуват положителни, отрицателни, въпросителни изречения. Как изглежда сегашно просто време? Както казва една моя ученичка, това е онуй с съто. Времето с съто. Защо? Защото за формите he, she и it добавяме s. I listen to music every day. Важно е да добавя everyday, защото сегашно просто време се използва за неща, които се случват по принцип, а не в момента на говорене. Обръщаме внимание на оно и със съто. За he, she и it слагаме s. Това са примери за положителни изречения в сегашно просто време. Как образуваме отрицание? I don't listen to music every day. Ето къде се появява do и does за първи път при образуване на отрицателни изречения. Как се образуват въпроси в сегашно просто време? Do I listen to music every day? Това е малко странно изречение да питам сам себе си дали слушам музика всеки ден. По-нормално би било да попитаме Do you listen to music every day? Използвах първия вариант, защото за да покажа, че може и така. Просто е по-странно. Аз слушам ли музика? Ето тук е второто място, на което се появява do и does за образуване на въпроси. Don't, doesn't, don't, doesn't, do, does. Добре, ето че вече имаме и този вариант. Does he listen to music every day? Do и does се появяват като помощници за образуване на отрицателни и въпросителни изречения в сегашно просто време. По-лесно ли е така? Ако имате и други въпроси, питайте. С радост ще ви отговоря. Успех на контролните!